Здравейте! Хора, здравейте! Днес ще купуваме неща сега. Ето тук сега, това става. Имате, не засипвам от съзнанието. Иска това хораче. Да. Чакай. И здравейте хора, можем да купуваме неща. Ще купуваме неща, за да ви интересно са. Кажи. Ето какво ще чупим. И здравейте хора, днеска ще чупим неща. Това е щупено стъкло. Това е щупено бъйки. Това е щупено колело. Вече стигаме към видеото. Приятно гледане. What the fuck, man? Половината част аз ще чупа. Можеш после да вземеш желязото за моторчето, брат. Мама учи. Дай за малко това, Бош. Чакай. Да, бе. Това е. Натисни. Да. Хора, сега я засип, се включи тук и сега ще... Мама учи. Така ще направя, че да снимам и двама ви. Зараси бе, виж. Така ще направя, че да снимам и двама ви. Хора, сега виж. Не така. То пак се гледа. Вече, мамоче. Хора! Сега ще щупим колелото. Не бе, това трябва цялото да го щупите, бе. Да. Да, верно. Давай. Да го разгубите, шматки-патки. Чакай. Кашам от тук сега. Хора, стой ти рук. Състаде далеко, синя. Далеко. Мамоче, към ударя в песка. Майко, дай да видя. Да виж какво има, Боже, виж какво има тук. Мамоче. Мамо, брат, това ще изкритиш. Давай да бягай. Мамо, този има камък. Давай. Бягай тук. Пропусна. Дай на мене малко, да, чакай. Аз ще мен инструмент. Charlie Smith, fake current now. Arthur Smith, nice. Guys, alright. And guys. Хора, вижте аз какво бе. What the fuck, my friend Smith, and guys. Start! Мамо, гумата отиде. Гумата отиде, брат. Чакай, спри. Спри. Оу. Ти не мога извади. Извади го, бе! Дай на мене. Да го бара ли искаш? Брат, не пред камерата той е педал. Мамо, как ще се убият те? Дай, брат. След 300 години. Имайте да не мога да дадете шушумиги. Да види, че се удари. Почвам с голямата антирелия. Покажи, брат. Дай да бягай, брат. Да, напру ги трепи бушкаре. Мамо! Давай. Стоп. Натисна ли го, брат? Да. Момиче. Хора! С задното пре. Брат, е това. Давай по-силно. Дай, сега трябва да се извади. Да. Буе. Хора! Екстра е колело. Да, снимаш ли? Чисто нов модел. Мамо! Вижте ми колелото, брат. Това колело го взех утре. Пуснах. Може малко. Хора, ето. Гледайте го това мърляк. Ацелеле далеко, ани не разнесмай. Влог, какво ме снимаш в това раз? Снимай малко. Старт. Мама, брат! Брат, Чакай, ще те помогна. вижте ми нов модел колелото, много е хубав. Утре го взех. О, брат.
Вече дигам предница с него. Брънгъмбъм. Сега да види каза, че съм насмал. Вие само тушите путки. Айде сега и той. Сега пуш го щипа това мето. Дай. Само ми кажете стоп. Стоп. Чакай, пощари, стига. Стига, пощари. Последен удар. О, брат, стискам ти това. Сега се мърка. Дай. Само с това ще чупя. Дайте малко. Лутам! Сега не изкърта тази гума. Стоп! Направи стоп. Дай, сега. Чакай само за последно снимане. О, брат, последно прави. Аре бе, дай. Спи го, брат. Пускам! Давай ми, зарси бе! Мама мия! Обърни го, брат. Не. Айде сега ето от тази страна го чупуваш малко.